Телевизия Европа, свободна зона. Продължаваме нашата дискусия с моите гости, психоложките Лилия Стефанова и Кети Вандова и моя колега спортен журналист Милен Пейчев от Спортал БГ. Навлязохме в една проблематика, която очевидно вече трябва да ни насочи към отговор на въпроса за ролята на психологията. Дават ли си сметка спортни деятели, не само футбола, изобщо българските спортисти, пък и други дейности, колко важно нещо е да има психологическа подкрепа, така че да бъде устойчив един човек, който влиза в битка? Аз си мисля, че определено си дават сметка, имат желание, но нещо с времето трудно се организират и оттам идва пренебрегването на психологическата работа. Аз обаче пък имам други впечатления и наблюдения, че голяма част не си дава сметка, че са много закостенели в разбиранията си, че още не може да се разчупа така едни разбирания от по-предишни строеве, наобщо казано, когато това не е било на почет, както знаем, в България. Така че за мен голяма част от тези хора наистина не могат да си обяснят колко важна е психологията. И това е факт. Например, когато гледаме мачо, ето Милен гледа професионално, много активно, коментира ги. Може ли човек, който е спортен специалист, гледайки едно състезание, да достигне до предположение в какви случаи има оказвана психологическа помощ? Труден въпрос, а по-скоро отново към дамите. Аз не знам дали мога да... Говоря точно страничния поглед, нали? Примерно, аз ще дам пример от мои спомени. Играем с Ливърпул 80-те години, когато ги отстранихме. Имах чувството, че тази игра на крилета на ентусиазма е на крилета и на някакъв друг вид подкрепа. Някой им е вдъхнал увереност. Както и Левски с Барселона, след това велик матч 5-4. Нали, в този смисъл да си кажеш нещо е станало? Тук по-скоро ще се съглася с Лилия, която преди малко каза за другия строй, защото примера, който дадохте, беше в другия строй. Едва ли се е работило с психолози тогава, по-скоро е имало друг вид подкрепа, автомобил, апартамент и така нататък. Тогава знаем, че това са били стимулите за хората и в едно общество, в което така или иначе стандартът е бил еднакъв за всички, когато може да изпъкнеш по някакъв начин, си е достатъчно голям стимул за тези хора. Може да е имало такъв вид стимул, не знам, говоря... То със сигурност е имало, най-малкото от старши лейтенант да станеш капитан, например, ако играеш в ЦСКА или дори в Левски, който беше доблестният отбор на службите за сигурност по комунистическо време, нали? Стана Левски Спартак. Да, така е. Така че така, вие че не трябва да го забравяте. Всичко това е възможно, иначе относно погледа върху това дали си личи как един играе с ентусиазъм, друг не, много ясно се вижда това, да речем, в мачовете, в които се стигне до ДУСПИ. Тогава... Да. Режисьора на предаването винаги показва близък план на човека, който ще изпълни ДУСПата преди да се насочи да... И много често си личи и всеки си казва, този сега ще я изпусне, защото той е изписано на лицето му, неговото излучване. Но там пък не се знае дали самия човек няма някакъв личен проблем, дали има някаква причина да е в такова състояние. И пак там опира до работата на психолозите, за да може каквито и проблеми да има на терена, той да забрави за тях. Много важна тема подсказваш. Кети Вандова сега ще попитам, а и след това друг въпрос ще разширим темата. Подготвяхте психологически Локомотив Пловдив за финала с Ботев. Отделихте ли време за психология, кондиция при изпълнение на ДУСПИ? И как стана? Нашата работа не е да на терена какво се случва и какво... Преди терена, то е ясно. Щом е финал, е възможно да има ДУСПИ. Не, конкретно за това не сме работили. Най-вече се занимавахме с това момчетата да са спокойни, да имат самочувствие, да са уверени.
и да са сплутени, да са един екип. Това беше основната задача и това беше най-важното, защото те има, нали, не са, има чужденци, да се, всички да се интегрират, да, в колектива. Точно, да, така. Аз сега се сетих за нещо от нейния отговор, ако може да попитам, за това, което каза Балъков с българския менталитет и чужденците в Локомотив. Усеща ли се наистина, че българския менталитет е по-различен от тези на чужденците? Това, което ми направи впечатление в началото, че бяха малко на отбори, българи и чужденци, но в последствие мисля, че чужденците по-скоро се интегрираха. Ами то специално финала, как се, Осбор, нали си казваш? Осбор. Той вкара гола, той е словенец, нали? Определено има различие, бих казала, да. Българският менталитет на определени моменти изплува в някои отношения. Не ми се иска да изпадам в подробности, но мисля, че намерихме начин и средства, и сила, и време всичко това да се преодолее. И тук е момента за въпроса към Лилия Стефанова. Български манталитет като понятие, разгърнато като спортен български манталитет, едно и също ли или са две различни неща? То е компонента. Българският спортен манталитет е една частичка от всеобщия манталитет. Така, а като говорим за манталитет, какво всъщност разбирате вие, психолозите? Това са така наречените базисни убеждения. Тоест, когато ние порастваме, има голямо значение семейната среда, в която порастваме. Нали, тя създава някакви убеждения, които остават дълбоко вкоренени в нас. След което, попадайки в социума, тези убеждения се доразвиват. И за съжаление, често пъти тези базисни убеждения звучат лошо и негативно. Добре, но говорим за хора на възраст между, нали, може да е 16, 17, 18 до 30 години национален отбор. Какво представлява българския спортен менталитет на ниво отбор? Като самия отбор или като това, което хората говорят и мислят? Което го... Значи, примерно, отбор, това... който отива, да, и не просто излъчва губеща кауза, те не са в състояние да се организират, страхуват се дори от мисълта, че могат да играят равностойно. Няма, пак казвам, няма тази сплотеност. Не им се дава достатъчно време. Това са хора, които често пъти не се познават. Отделно на това, нали, отварят сутринта медиите и виждат сега. Българския национален отбор, еди какви си, нищо не става от тях, неспособни. Като е вярно, да, какво да пишат? И в един момент те се наслагват много фактори. Нали. Имат малко време, не се познават, не могат да се сработят, защото отбора означава наистина да бъде отбор. Ама за да стане такъв му трябва, нали, някакво време. Идва, да кажем, публика, хора, медии, залива ги, мине примерно в суматохата някой, да кажем, не толкова доброжелателно настроен треньор или, нали, човек, който е от ръководния състав, и тези хора излизат вече тотално смазани. Те, каквито и убеждения да имат, стават по 10 по-лоши. Нали. Тук, това е пресата на социума, нали, на всичко, което ни, на всичко, което ни залива. Да, да, но те, като че ли това е най-малкия проблем. Има нещо, което е своеобразен вид социална генетика, проектирана и в отбор. Те носят някакви комплекси, част от които комплекси. Ето, искам един такъв въпрос да ви задам. Да, ако имаше психолози, които работеха с отбора през 94-та година, когато станаха четвърти, можеха ли психолозите да повлияят върху менталитета така, че България да тръгне да разработва наистина школа футболна на световно ниво, а не да се окаже, че те са нещо като след нас и потоп? Сякаш някой се радва, без да го казва на глас, че всяко следващо поколение е по-зле и по-зле, и на този фон се откроява подвига, като не надминат от 94-та година.
всичко е възможно, сега каквото и да кажем, те ще бъдат хипотези и гадаене, но това, което е категорично, че винаги може да бъде по-добре. Нали, ако се положат усилия, аз вярвам, че всичко може да бъде по-красиво и по-добро. По отношение на това какво е можело да стане тогава, сега ние сме свидетели, че в голяма част от другите развити европейски страни психологията цъфти, тя процъфтява. Има спортни психолози, има терапевти, нали, въобще на голям почет е тази. Всеки един водещ клуб има психолог. Абсолютно. Постоянен. На които хора са наистина ангажирани с тежка задача. Защото някои много хора... отговорно, нали, да. Аз съм чувала коментари, когато започнахме да се занимаваме с това. Е, да, ама спомняте ли се преди години нямаше спортни психолози, пак е имало футболисти. Да, бе, то е имало. Нали. И винаги ще има, но... Нали, за това света се развива, за това вървим напред. Казваш водещи отбори, това са световни европейски отбори в България. Как е? Освен вашата работа с Локомотив Пловдив в момента продължава ли? Епизодична е. Епизодично. Да, епизодична е, но аз, доколкото знам, и други отбори работят с психолози. Но много малко. Добре. Много малко. Ние знаем само за два отбора, кои? Които... Левски. Левски и Лудогорец. Левски Лудогорец и епизодично Локомотив, примерно. Да, да, да. В Левски преди години имаше, така, докато беше Тодор Батков, собственик, психолог, който беше на постоянна работа дълъг период от време и това беше в силния период на Левски, когато отбора, знаеш, игра в Шампионска лига, стигна до четвърт финал в Лига Европа, така че това потвърждава важността на това нещо. И когато в един отбор има толкова много характери, е нужно да по някакъв начин да се напаснат тези характери, за да стане отбор наистина, да няма групички, както е имало в Локомотив на българи и на чужденци преди време. Трябва ли спортният психолог, изобщо психологът-терапевт, да има много широка обща култура с оглед на това да влиза по естествен път в теми за разговор и да има комуникация? Винаги е важно. Колкото повече знания има, толкова по-полезно би било да обхване всякакви теми, да се говори с дали ще е спортист или наш клиент, на нещо, което него конкретно го вълнува. Да. Аз би казала, не е важно, задължително. Да. Както за мен е препоръчително и доста добре, освен психолог, човек да е учил и за психотерапевт. Защото психологията стига до някъде, но отвъд нея идва психотерапията. Нали, всъщност тези инструменти, с които ние можем да работим и реално да лекуваме душата на хората. Ма и не само за лечение. Психотерапевт трябва да може да работи и с отбор, абсолютно, с колектив. Абсолютно. Но аз пак казвам лечение, защото то е и лечение, и усъвършенстване, и надграждане. Нали, ние това, което сме си измислили като мото, че правим една по-добра версия на самите хора, които са дошли. Да. Една по-добра версия трябва на самите нас. Трябва ли вие сте дами психоложки, но трябва ли, примерно, да разбирате от футбол по начин, по който да водите равностоен разговор с футболист? Значи, иска ни се. Но не си го позволяваме и ще обясним защо. Защо? Защото става така, че тогава ние влизаме в една друга роля. Ние спираме да бъдем терапевта, ние ставаме анализатора, критика, теоретика. Което не е нашата работа. Което не е наша работа и това е, нали, както пък понякога взимат нашата роля, нали, други хора и почват да се мъчат да терапевтират. Трябва да има ясно разграничение. Психолога може да разбира базово от играта. Най-важното е да се концентрира върху психическите функции на човека пред него. Дали ще е футболист, дали ще е друг спортист. Сега, Милен, ще разиграем, просто ще припомним нещо, което изисква да се изясни психологически. От десетилетия, знаете, вечното дерби Левски ЦСКА. Случвало се е ЦСКА повежда с 2 на 0, Левски обръща, печели с 3 на 2. Тоест от 0 на 2 прави 3 на 2. Сега последния път стана от 2 на 0 за Левски, 2 на 2. Къде е примера? 2 на 0 е на почивката. Влизат в съблекалнията. В такава ситуация трябва ли да дойде и как би влязал психолог, който да им каже, момчета, напълно е възможно да обърнете матча?
Случвало ли ви се? Да влезем в съблекалнята и да... Влизате ли по... Не. Не. Не, то всъщност да. Просто защото сме жени, може би ако бяхме мъже. Да. Има един друг пример. ЦСКА беше в поредица от 9 поредни победи срещу Левски във всеки един двубой. Това означава, че пък и самото настроение сред феновете беше такова. Със сигурност ги бие пак. Да, вярно е. Вярно. Убеждения. Пак се връщаме на убежденията. Всичко идва от това какво мислим и какво проектираме в главата. Това е шок. Е, защо питам за психолог? Великият финал 2005 година, Ливърпул-Милан. 3-0 на полувремето, примерно, води Милан. Не примерно, то си беше така. Да, да, така си беше. 3-0 води. Излизат след 15 минути, 3-3 и доспи и спечели Ливърпул. Просто винаги има едно предположение в такива ситуации, че някой нещо им е казал извън спортно. Със сигурност е така. Със сигурност е така, но тогава вече е ролята на треньора. Нали, той е в съблекалните, той е до тях. И би следвало той да е човека, който точно в този момент им каже. Точно така е. Тук това е много уместен пример, защото сър Алекс Фъргюсън е един от най-великите треньори. За него се твърди, че бил изключителен психолог и подхождал индивидуално към всеки играч, изисквайки и успявайки да го постигне максимум от футболиста. Ама, чакай сега, пак много важно нещо. Някой си вярва, че е голям психолог, треньор, ама той не е образован. Да, вярва. Това няма значение. Не. Защото... Сигурно си има значение. Въпросът е, че може да има такива дадености в себе си, че да успява да повлиява. Да, да кажем лидерски качества, ораторски качества. Това не е научно изградено. Но нали, концепцията е следната. Ние работим, да кажем, с един отбор известно време, няколко месеца, след което нали, те вече излизат сами на стадиона, на терена. Нали. Това е като малките деца, когато примерно се подготвят за контролно, ние сме им дали каквото сме могли, те отиват и се явяват на него. Ние не можем да бъдем до тях в този момент. Това е по същия начин. И тогава, нали, както при малките деца има възпитател или някой друг, така е треньора. Нали. Те са просто подкрепеща роля. В никакъв случай едното не изключва другото. Нали, той няма как да бъде психолог, ние няма как да бъдем треньори. Но си връщаме топката. Но се доближава, защото е казвал, че е чел много книги за психология в тази насока, за да може да работи по-добре с футболистите. Много е важно. Има, аз сега напоследно така вече се ориентирах, че чета повече спортна психология и все повече забелязвам именно в тези книги, че пише как да бъдем лидери, нали? Как да сплотяваме отбора, как да мотивираме, как да създадем доверие. Нещо, което психологията е много важно. Изключително важно. Доверителна връзка. Доверие между психолога и обекта на работа, отбора или отделни състезатели. Това е ясно, че между психолога и спортиста трябва да има доверие. Не, за доверие в самите играчи един към друг. Да. Еми, това е много трудно понякога се изгражда. Да, много е трудно. И то наистина изисква много време. Пак време. Да, много време. Добре, ето сега, например, такъв разговор, който водим, макар че това е една от много медии, но смятате ли, че с медийна подкрепа, т.е. по-чести ваши участия или просто говорене по темата за психологическата роля и помощ в спорта, може да се помогне за наистина изграждане на разбиране колко е важно да има такова партньорство? Аз категорично смятам, че да. Защото съм на същото мнение, да. Всички сме наясно, че когато не се говори по един въпрос, той просто някак си бива заробван, закопаван, нали? Спира да съществува един вид. А когато му се даде гласност, нали, се откриват нови хоризонти и действително световната история показва, че всяко едно нещо, което му се е дало гласност, има развитие. Това е просто... И ние много се надяваме. Да се обърне погледа на хората в тази посока, да повярва, да видят и пак казвам, не само за психология, и за много други неща. Всяко едно болесно изменение в психиката подлежи на корекция. От тази гледна точка обаче само психологическа ли е разликата, защото като спортно-техническо ниво българския и западноевропейския футбол вече наистина са два различни спорта сякаш. Защо се получава така? Ами, заради базите на отборите, заради специалистите, които работят, заради отношението на самите подрастващи футболисти към спорта, защото ще дам един пример. Имам приятел, който е треньор в един от големите отбори в България,
който ми е казвал, че каквото и да се опитват да правят, не могат по някакъв начин да променят мисленето на тези момчета и примерно се стига до едни такива вредни за самите тях като развитие неща. От рода на свършва тренировката, отива и си взима баница с боза, буквално. И колкото и да се говори, че това не е полезно за него, за неговото развитие, за неговото тяло, то това се случва. Докато в Европа се работи много професионално в това отношение. Там дори за подрастващите има едно изготвено меню, което те са длъжни да спазват всеки ден. Ако тръгнем да гледаме и върху отношението на един треньор към футболистите, сигурно с времето много се е променило. Аз спомня, аз като бях дете, какво беше тогава отношението, какво е сега това, което виждам отстрани като наблюдател. Тогава беше една тотална апатия, едва ли не се хвърляха топките и играйте там нещо, докато сега се обръща повече внимание, но може би на хора от моето поколение или дори малко по-малки. Това е било основният проблем и затова има една дупка, която се образувала от самото отношение и работата с хората, които са искали да се занимават с този спорт. Ами, защото това не е просто спорт, това наистина изисква работа да се изгради културата, че това е професия и че има равностойно място в обществото като другите професии. И да не се подценява. Да не се подценява, разбира се. Аз ви желая наистина успех, дано този разговор да е стъпка в посока на разбирането, разширяването му за необходимостта от работа с психолози в спорта. Благодаря ви за участието. Лилия Стефанова, Кети Вандова и Милен Пейчев бяха мои гости. Ще се видим и чуем отново утре сутрин.